Здравейте, прекрасни приятели! Искам днеска да повдигна една тема, която е изключително важна и която много клиенти ни питат, и тя е свързана с разликата между подагра и дископатия. Има много голяма разлика и тя е, че това са две различни заболявания и не е редно, когато имаш подагра, да пиеш лекарства за дископатия, дори и хранителни добавки, билки, както и не е редно, когато имаш дискова херния или дископатия, да се лекуваш от подагра. Как лесно можете да разберете, че имате подагра? Отивате, пускате си един кръвен тест и на пикочна киселина много лесно се констатира какви са нивата и дали реално страдате от подагра. Тогава най-добрият вариант е да започнете диета, която е свързана с премахването на консумацията на месо и на алкохол за известен период от време. И другото важно нещо, което е да започнете прием колкото се може по-рано, докато не е станало хронично самото заболяване, подагрил. Това е тинктура, която е специално направена от 11 от най-добрите български билки и е свързана с лечение на самото състояние подагра. Дискова херния и дископатия. Това са състояния, които са свързани с опорно-двигателния апарат. Т.е. те се получават при много различни състояния, като най-вече това може да бъде от физически труд, от тежък физически труд, разбира се, и от надухване и от много други неща. Как се лекува? Много трудно. Изключително трудно. Ако някой ви каже, че дископатия и дискова херния ще ви излекува за 2-3 сеанса или за един месец, при условие, че имате двойна дискова херния, искам да ви кажа, че този човек просто ви лъже. Това е едно от най-трудно лечимите състояния. Дископатия и дискова херния. Даже ще ви кажа, че и подаграта се лекува много по-лесно, отколкото дископатия и дискова херния. Но хората, които имат дископатия и дискова херния, в никакъв случай не трябва да се отчаиват, а просто трябва също да вземат много бързи спешни мерки, като направят ядрено-магнитен резонанс, там разберат имат ли дископатия или дискова херния и респективно да започнат лечение. Лечението също не трябва да бъде свързано с това да се взимат продукти за подагра, а трябва да са концентрирани единствено и само за лечение, което е за дискова херния и дископатия. В този вариант билколечението е едно много добро лечение и то е в лицето на ставиксин, който помага изключително много с хиалуроновата киселина, с колагена, с босвелета и още куп други билки и добавки, които са изключително важни за здрави кости и стави, и обезболяващ гел, за да не се приемат лекарства през устата и да не дразнат стомах. Това беше от мен. Гледах да съм бърза и много така обстойно да ви ги обясна нещата, за да можете самите вие да се ориентирате и да вземете правилните решения за бързото лечение, защото това са заболявания, които реално колкото по-бързо се хванат и се лекуват, толкова шанса да се оправите е по-голям. Обичам ви и до скоро! Чао!